Всички, които ни гледате и които там също ме гледате. Аз съм Павел, днес правя влог там. Само малко да отворим камерата. Да. Това беше хубаво. Така, този влог ще ви кажа само. Да знам, днес трябва ще пътувам за Айтос, ама това се отложи, ще пътувам утре. И утре ще правя влога в Айтос. Така, там ще е хубаво. Ако си намерих някой мой приятел там, ако има някой мой приятел, който също е отишъл, той ще се включва в влога. Ще бъдем гледани по цял свят в YouTube, ютубър. Ще ви кажа неговия профил, за да се абонирате. Защото той, мой приятел се казва Александър Едно. Така, това му е там, в YouTube. Напишете го. И ще ви излезе. А, така, значи. И сега нещо друго не знам. Само това исках да ви кажа. Не мисля, че беше много голям блога. Скоро очаквайте епизод на Майнкрафт. Знак свил. Така. Я, чао.